Даден човек, който не иска да даде щерката си некъде, защото момчето е мусулманин, е ходжи да речем. Разбираш ли? И това се среща. Има и обратния вариант. Учените вече влизат в подробни спорове. Някой не иска да си даде щерката, щерята не иска да си даде, защото гледа, че неговия кандидат зет е пияница. Учените влизат в спорове за тия неща. Да, иншаллах, да ви питам, има ли съгласие от всичките страни? Ти като баща на булката? Аз съм и баба. А? Баща? Не, баба. Бабо. А, бабо. А съгласие от нейния баща има ли? Има. Да, пълномощен. Да. Добре. Има. Иншаллах, защото това е Само ще попитам едно. За мехера. мехера. Ако, както каза ти, че старите и те не знае, ли па... Почета, който те Ако писални между них има разбиране и жената му чини халал, А, не. Значи трябва да го дадеш. То е определено. Това е определено още в самия никян. Иншаллах, то няма как да го споменавам, това са подробности. Самия мехер за какво се дава, иншаллах. Това може да се спомене. Но мехера е хак изцяло, е право на булката, която е. Това е хак и никой няма право да подсъди на нейно место, толкова ще дадеш за нея. Това е, тя казва, толкова ми е желанието, толкова искам. И когато се съглася и двамата, мусето и нейното име, как е? Зелюна. Зелиха. И мусето и Зелиха, когато се съглася на определено нещо, това е мехера. Както преди малко споменаме. И после мусето трябва да каже до колко време трябва. Има възможността да го даде. Разбираш, може да го даде и сега, може след 1-2 месеца, но не повече от 1 година, защото нещата почне да се преотлага, да се проточва и няма как да стане после става по-трудно. Та, иншаллах, по-възрастните, ако не си е дал някой мехера, да си го даде. Всякой си помни какво му определено. Няма лихва. Няма лихва. Такива работи. Питам най-напред, ти дали си съгласна Муса Муса Дранков да е твой съпруг? Съгласна ли си? Съгласна ли си? Съгласна съм, шала. Ти, Муса Дранков, съгласен ли си Зелихето да е твоя съпруга? Съгласен ли си? Съгласен ли си? Съгласен си. Ти, Зелихе, съгласна ли си да те представлява по време на никяхо твоя бабо? Съгласен ли си? Съгласен ли си? Съгласен ли си? Съгласна си. Ти, Миджо, али мога ли да те викам? Или бабо? бабо бе, както искаш. Ти, бабо Али, съгласен ли си да представляваш твоята внука по време на нейния никях? Съгласен. Съгласен ли си? Съгласен. Съгласен ли си? Съгласен. Предполагам, че за самия мехер ти трябва да кажеш мехера какво желаеш на бабо ти и после те ще го определят. И двамата иншаллах ще се стиска ръцете, докато стигне до да се разбера. Разбираш ли? После вече Мусата ще го питаме какви са му възможностите. Разбираш ли? Като при мехера от съображение на социалното положение на младоженецо трябва булката па да се съобрази и какво желая, разбираш ли? Ако е по-заможен и има възможността да ти даде повече нещо, няма проблем, разбираш ли? Но ако е сиромах и му търсиш това, което не може да ти даде, разбираш ли? Така. Ти, Миджо Мустафа, съгласен ли си да си свидетел на мусът по време на никяхо? Съгласен ли си? Съгласен ли си? Добре, иншаллах. И това иншаллах всичките, както и на дунята, така и на ахирето, ще сме свидетели пред Аллах Субхана ва Тааля, ще се е случило. Друго нещо, което трябва да се знае, ако некъде се облучите некъде и някой иска да пише никях и рукне жена за свидетел, да знаете, че този никях не е валиден. Жена в никях на свидетел не се използва. Колкото и да е непонятно или хората да го не възприема като неразбираемо и така нататък. Но, бе и двамата, ти знаеш ли горе-долу колко мехи искате? Тя трябва да ми каже.
Одна крава. Кажи му и не записнява. 30 лева. Да ме чуде. Само и муско не чу. Добре. За мехер какво искаш? Той ще каже. Еми една хубава крава. Една хубава крава. 1500 лева. 1500 лева. Ти? Да. А? Где има крава за 50 ги обесценил веки праве на безценица. Кравите веки 200-300 лева, брат. Колко? И по 300 лева. Най-богата крава песен. Толкова ми вижте това шапка разсипа веки. Да, ма има и живи, бе. Има и живи, ама толкова време веки. 500 лева. Добре. Ти качувай. Намале, айде. 1300. Иди, кой продават ти? Дай си ръката. Не я продавам, бе. Ти продаваш, ама няма кой да купи. Това му купи. Не сме ноши кой е. Айде, ти качуваш 300 лева да стане 800 лева. Иги уж. Айде се сега патизи. Айде, тя бранна крава ми дава. Али се ли? Да, давайте си. Айде се, айде. Иги уж. Бе, ти си джамбазник ми излага. Ти купи кашче по Кралево, по Надарево, по Трапище. Сега тук искаш да ме излагаш. Ама виж ли, че шапо работи. 800 лева, айде Ерлия, да е това. И няма, виж, ако изгоря. 1200. Айде. Много малко. И аз виж от един път ти дадох 300 лева, ти си я пристора. Дай да намаля като мера така с трибуна. Айде, може да дойдат да пием кафе на Трапи. Да сме живи и здрави да се срещнем. Айде така, да се разберем тогава, ке ти река. Думай се. Я казах. Думай се. Айде 1000 лева. Виж, ка сам честен. Подходите един лев 1000 айде. Друго няма човек. Там да тия тази криза няма. Виж не изнудува. Ти съгласна да си на този мехи 1001 лев. Това, което е на сърцето, ще го кажеш. Айде Ерлия да си живи и здрави. Понякога мина мананка да карантията да ми се сети да ми пиши. Нашата малаки било. Само да ми брашки дори. Така. Мусе, с теб трябва да се разберем. Вижте възможностите, дога може и да дадеш този мехер. Ти знаеш, няма гледаш него, ти знаеш. Я не знам, що крав имаш. Не, ти знаеш какви сте възможности, може да пишем 6 месеца, 1 месец, може да пишем 1 година срок. До година или след 1 месец, когато извън майте. Годинка, муска. И речеш да дадеш на твоята жена иншаллах мехера, трябва да речеш, това ми е мехера към тебе. И ти нямаш право да се разполагаш с него. Разбираш, това не е твой бюджет. После се го споделя заедно. После може, но тя ако реши тя, разбираш ли? Защото да кажеш твоите имена, само да видя как ти бяха имената, иншаллах, Али Муса Хусейн, който си упълномощен за настойник да дадеш зенехето, иншаллах, на Мусата, ще кажеш така: аз, който съм упълномощен да ти дам моята внучка за твоя шериатска съпруга, ти приемаш ли я? 3 пъти. Той отговаря: приемам я. В този начин, иншаллах, вече са халал един на друг, както в религията. Направяме една дуа, иншаллах, да захирлие семейство и всичко да е както на дунята, така и на хирето хубаво и приключва никя. И има някакви работи, които ще ги кажем, ако те ще се по-насаме така. Пушо. Добре, като ти на него. Муса.
съгласен ли си да ти дам моята внучка за шериатска съпруга? Съгласен съм. Съгласен ли си да ти дам моята внучка за шериатска съпруга? Съгласен съм. Съгласен ли си ти дам моята внучка за шериатска съпруга? Съгласен съм. Иншаллах. Всичките да се приготвя, иншаллах, да дигнем това. След това да помним свидетелството, да помним мехера. Бисмиллахир-рахманир-рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. اللهم اجعل هذه الجمعية مباركا ومختارا واجعل بين الطرفين ألفة ومحبة وقرارا ولا تجعل بينهما نفرة وفرارا. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير واجعل عاقبة أمورنا بالخير إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Иншаллах ще нас бъде. Само се попълни свидетелството. Вече сте с тях. Си хало, както леко, разбираш ли? Направо ще се направо ще. Област Пазарджик. Условието е на 2017-10-30 да бъде дадено. Пани моя. Пуска, това е за вас. Иншаллах, Allah да ви даде герния семейство, иншаллах и... Се на урото, ли? Виждаш ли? Носиш отговорност, ти вече носиш отговорност и за нея, и за тебе. Има много списани книги за отговорностите, като цяло за семейството. Съжаление, част от младежта или от съвременните семейства не възприемат тази отговорност като отговорност. Разбираш, не взимат го на все едно на майтап работа, докато не е така. Разбираш ли? Казва нашите пегамбери салалаху алейхи ва салям, всеки един от вас е пастир и ще бъде питан за това, което е казал. Разбираш ли? За това, което е бил отговорен. Всеки един от нас е отговорен за неговото семейство, иншаллах. Друго нещо, което иншаллах да ви кажа, е това, не знам преди време дали е споменавано, дали се споменава някъде, но
всеки един младоженци е хубаво да кланя 2 рекята намаз. Разбираш ли? 2 рекята намаз, иншаллах. Се помоля на Аллах Субханаху ва Та'ала и те се моля за всичко, което е хубаво, хевлия, внати, така нататък. Разбираш ли? Лишка, гледай, вама лишка. Специално за радото за мен с всички.